Айде, давай. Давай. Ау. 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 Гу. Гу. Гага. Ау. Ау. Давай, давай. Ау. Ей. Хей. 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 Хей, Тео. Гугу. Гугу. Ау. Тео. Ау. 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 Хей. Тихо. Хагу. Эй. Ау. Hey. Hey. Гу-гу. Ау. Гу. Hey. Hey. Агу. Кажи тихичко. Агу. Агу. Я. Хи. Хи. На кого да плезунчиш? Кажи на който гледа този клип. Къде е тати? Някой пръцка. Кой пръцка? Ау. Какво направи, бе? Ау. Ау. Ей. Хей. Ей, че смешно, бе. Ау. Какво беше това? Кажи, тайна, мамо. Тайна, мамо. Правя разни работи, мамо. Хей. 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 Агу? Добре, че дълъг клип направихме. Айде, кажи чао. Кажи чао. Хей, чао. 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 Чао, ragazzi. Чико. Чико. Бо. Какво прави Корема? Бълбук, бълбук? Да? Днеска на колко дена си? Знаеш ли? И мама не знае. На 50? На колко дена сме днеска? Днеска сме 28. На 45 дни ли? Чай да го изчисля. Май тати не може да смята. Някой каза брат. 16. Да? Я кажи още нещо. 44. 45, айде. Хей! Ау! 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 Ама ти говориш с други части сега. Кой тръцка? Кой? Ей! Хей! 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 Хайде! Хайде, кажи чао! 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 Ей, маймунче! Ау! Ау! Мъчим се, мъчим! Мъчим се! Хайде, стига толкова! Да? Чао!